Камаринга ще се запъти. Кубрат Пулев. Дългоочакваното завръщане вече е факт. Отново много българи има по трибуните. Ето го и Кобрата. 20 победи, 11 от тях са с нокаут и една загуба. Заедно с него е и брат му Тервел. Дълго време чакаше това завръщане Кобрата. То трябваше да се състои на 26 септември. Но, както знаете, гала черта пропадна. Отново съперниците се сменяха, докато най-сетне Джордж Ариас прие предизвикателството. Бразилецът вече е на ринга. И очаква Кобрата. В отлична форма е българина. За първ път от матч с Александър Димитренко, когато спечели европейската титла. Кобрат Пулев тежи 111 кг и 500 грама. Чувате по какъв начин е приветстван българина. Той е фаворит на букмейкерите в тази среща. Коефициентът за него е 1.04 срещу 17 за Джордж Ариас. Приветствам до мене и Михаил Таков, който току-що се присъедини след студиото. Мишо, каква е тръпката? Какво е усещането отново да видим Еско брат на ринга? Усещането е пак е така с желание за победа, с тръпка, с... Да направи една... Seine Kampfbilanz. 69 Kämpfe, 56 Siege, 42 davon durch Knockout. In seiner Ecke. Ето го и съперникът на Кобрата Джордж Ариас. 56 победи, 42 от тях с нокаут и 13 загуби. На 41 години е шампиона на Бразилия и на Южна Америка. Кобрат Пулев с новия треньорски екип. Георг Брамовски и Ралф Левандовски близко до ъгъла на Кобрата и Ули Вегнер, който има проблеми с кръка и затова няма да бъде в ъгъла тази вечер. Ще има ръстово предимство Кобрат, 13 см. Няма търпение като че ли Кобрата да удари първия гонг. Да. Нормално е в тези месеци, като я няма тази тръпка, излизането в една такава огромна зала с една така хубава публика, както преди малко и беше публиката в зала Арена, армеец с волейбол. И това е, това е един спектакъл, в който играят двама състезатели и се вижда кой е по-добрия. И всеки, всеки един, затова залата е пълна там с любителите на волейбола, тук с любителите на бокса и всеки си има своя фаворит и на руски какъв балещик. Кобрат Пулев започва с любимите си леви прави, с тях доста ще тормози Джордж Ариас. Бразилецът навел ниско глава с плътно прибран гард. Сигурно се разузнал какво може Кобрат Пулев. Влиза напред с главата. Йорк Милки веднага ще направи забележка на Джордж Ариас. Няма право да се бие с толкова ниско наведена глава. Отново тръгва по този начин бразилеца. На него е позната обстановката в Германия. Виждали сме го в екшен срещу Денис Бойцов. Това са българските фенове, които викат Кобра, Кобра. Както и Михаил Таков спомена, изключително важно е да има подкрепа всеки един спортист на ринга. Не се получи лявото круше на Джордж Ариас. Които са на този матч. И са в залата в Калсруе. Добре е прикрит гарда на бразилеца. Кобрат не бърза. Той традиционно започва малко по-внимателно своите срещи. Опитва се да усети атмосферата на ринга. Да.
Бразилица е с така доста прибран гард. Мисля, че е така стегнат. Още не се разкрива така с удари от ляв прав или лявото круше, което очакваме така да го видим, да започне. Прави такива едни движения повече с влизане с глава, е както този път. Опитва се да използва всеки клинч Джордж Ариас, за да вкара някой друг удар. С влизане да може да влезе под левия прав, за да може да пласира отгоре, да има изненада с някоя круше, защото кобрат е по-висок и да има някакъв вид изненада. Опитва да намери път и така горе-долу така смятам да го поуспи в даден момент, в следващ момент да пробва даден силен удар. Като влезе така, има да направи отклон, да удари силно ляво круше, дясно круше, било и зад врата. Търпението на рефера може да се изчерпи, защото Джордж Ариас с тези влизания с глава наистина рискува страшно много. Сега Кубрат Пулев ще има възможност 60 секунди да пренастрои още малко играта си. Може да видим Мишо и някой друг апъркът на тези влизания с глава. Много са подходящи тези апъркъти. Значи, това е за да може да го изправя и да си го наглася, да го кажа по на наш език. След това ляв прав, който бие, да бие, ако дойде от дясната му страна, да го изправи с десен апъркът. От, да, казва, лява. Георг Бърмовски беше това. А видяхте нещо много любопитно във ъгъла на Джордж Ариас, неговата треньорка и съпруга. Карла там беше и дъщеря му, Ракел, която също го придружава по време на мачовете. Допреди две години бащата на Джордж Ариас, също биш топ боксьор от Бразилия, го готвеше, но след неговата смърт с тази задача се зае съпругата. Карла Ариас, начало на втори рунд. Продължава с левите прави кобрата, вече малко по-активно. Опитва се по-утрано да опъва ръката и се получава. Да, и добър ляв прав, който го задържа, да не идва много близко, но малко е като разярен бик малко с главата. По-опасно влиза, което му дават официално предупреждение. Току-що първо официално предупреждение, което означава отнемане на една точка от актива на Джордж Ариас. Много отрано Йорк Милке го предупреди. Много опасно влиза с глава. Страхотен десен апъркът в тялото, пробва и дясно круше Кубрат Пулев. Добре, започва втори рунд за Кубрат Пулев. Сега отново с глава търси някакво действие Джордж Ариас. Явно, че това ще бъде тактиката на бразилеца. Да. И той си рискува ново предупреждение. Ако не го блокира по този начин Кубрат, при това опасно влизане с глава, може да го нарани. Аркада, разцепване и така нататък, което може би той точно това търси. Хубаво ляво круше на Кубрат Пулев. В този момент трябва да пуска, да бие, за да го спира по-отдалече, да има десен апъркът, ляво круше. За това говорим. Потърси тялото, кобрата. Доста забележки отнесе Джордж Ариас. Сели го в бърдата, подсказва Тервел Пулев. Дясно круше, точно там беше насоченото.
ляво куршие на Джордж Риас. Точно това, което и ти отбеляза, Мишо, че това е целта на бразилеца в клинча, да хвърли удар и пък ако влезе нещо, влезе. Да, и след апъркът куршие пак трябва да има ляв прав, за да може да го остави по-отдалече, да не се лепи. Много опасно влиза. А в един момент, както е близко, може да удари дясно круше отгоре и да го оцели. Край на втория рунд. По-добре стоеше кобрата в него. Успя да посира няколко хубави удара. Търши главата и тялото на Джордж Риас, който освен всичко друго получи и официално предупреждение. Имаше добри моменти бразилеца. Виждаме тук един ляв прав. Наистина, когато скъси дистанцията, Риас става опасен, защото от една страна кобрата се опитва да се пази от главите на Риас, а от друга страна, ето с тези замахвания, без изобщо да вижда къде е насочен удара, Риас създава опасност. Да, да. Точно за това говорим, но това е, че след левия прав, с започване на левия прав, трябва да има и други удари и завършване с двоен ляв. Да не оставя, както при първи и втория рунд, да го прегръща и да го задържа. Защото могат и на него да му направят забележка. Преди загубата от Денис Бойцов през миналата година, Джордж Риас беше в серия от 14 поредни победи. Последният му матч беше в края на юли. Поражението по точки от Хюи Фюри. Апъркати в тялото на Риас. Но и бразилецът върна един не лош удар. Отново лявото круше на южноамериканеца носи опасност. Опитва се с левите прави кобрат Пулев да разтвори гарда на Джордж Риас. След това и дясно куршие. Добра работа на кобрата, но и Риас създава опасност. Брек! Штап! Джордж, брек, степек. Бокс! Доста динамично начало на третия рунд. Чухме какво каза Джордж Риас за своето интервю. Изобщо не е дошъл тук, за да загуби този матч. Явно, че ще даде всичко от себе си, за да се представи по възможно най-добрия начин, с каквото умее, разбира се. Да, това е. Той затова е дошъл. И както само и го каза, че матч е отворен. Вижда го 50 на 50. А сме само третия рунд. И той се опитва да наложи този начин на игра, който може да го играе. Това, че има от другото, че той има така доста добър опит от 69 мача. 69-69. 13 загуби, но това е опит, голям опит. Играва и той мач за световен титул, макар и в долната полутежка категория, което също е опит. Не е за подценяване с Джони Нелсън, един от най-добрите боксьори на Англия. Влиза си. Той много добре знае точно какво прави в момента. Не е случайно това, което тая негова игра. Прекрасно дясно круше на кобрата. Важното е кобрата в момента да запази самообладание, да не се ядосва от тези много нечисти номера на Джордж Риас, защото това ще бъде само в минус за него да продължи да си играе играта. Хубаво дясно круше. Влизат хубаво тези крушета. Да. Апъркът сега в главата. Ляво круше. Прекрасна работа на кобрата. Има предимство, когато боят се развива в далечна дистанция. Точно това може би трябва да търси кобрат. Забелязвам, след като бие кобрат дясното круше, Риас връща така едно бързо ляво круше. Което пак повтарям, всеки един елемент не случайно върви в тая игра. Ето. Отново, да, след апърката. След апърката, след десен апъркът, след дясно круше. И всичко игра на нерви. Много хора сякаш бяха подценили Джордж Риас, но той доказва в тази среща, че може да създаде проблеми на кобрата. Край на рунда, разбира се, тази част беше за кобрат. Много по-чести удари вкара той, но всяко едно подобно влизане с глава създава опасност от отваряне на аркада. Да не говорим, че и ударите, които ушким на хаос изстрелва Джордж Риас, виждаме как попадат в главата на кобрат Пулев. От тук насетне, Мишо, какво е най-важното за кобрат? Вече навлизаме в средата на матча. Значи в цялата тая игра, която, нали, така върват до момента,
трите рунда, е налагане, всеки един от двамата боксери налага своя стил, търси слабите места. Риас прави това, което може да прави най-добре, да блокира ударите. Вече виждаме го в този рунд, как започва да връща удари, нали, да не е толкова пасивен. Търси влизането, опасно с глава, опасно с тяло, но това е неговата сила. Когато завърти тялото в ляво и в дясно, удара става по-бърз, по-силен и той с тези удари, с тези движения и ударите, които бие, е спечелил голяма част от тези 45 победи с нокаут. Определено. Доказал и тази вечер. Да, да, да. И налага, и влиза опасно, и търси във всеки един момент да пласира ляво или дясно круше. Ето, веднага връща след удара. Хубаво, ляво круше на Кобрат Пурев. Той като че ли коригира играта си, стара се по-дълго време да остане далече от Джордж Рис и това му носи успех. Ето и сега отново успя да вкара два удара преди Джордж Риас в стил Чикаго Булс, кавички разбира се, с главата напред като бик, да тръгне отново и отново. Хубав апъркът. Ето това вървене назад, той, като че ли е подходящо. Значи, влиза много опасно и ако Кобрат не го блокира с задържане, но това също уморява противника при тая близкост, при това държане, при това бутене. Ето и глави си удариха. Зачервена е лявата скула на Джордж Риас. Усети той десните крушета на Кобрата. Ето отново едно от тях. Няма да е от най-красивите мачове за гледане, но това е професионалния бокс на различни изпитания на пътя на големите шампиони. Кобрат Пулев трябва да ги преодолява. Той ги е преодолявал вече с времето. Сега отново прави всичко възможно. Доминира в тази среща определено. Да, да, да. Ударите, които трябва да пуска Кобрат, не да ги влага с сила, а те да върват бързи, отпуснати и повече удари. Но да има удари, без сила, без тегнатост. И да може да го задържа в тая дистанция с от това положение да пуска. Не с сила. Силата още повече ще го умори, защото това е още четвърти рунд. Да има бързи удари. Това е опита на бразилица. Влиза, бута, търси и работи да може да го нервира, да си изпуска нервите, да се уморява, защото срещу такъв противник, прибран, покрит, ти не мога да го удариш от никъде. Прекрасни апъркъти отново в тялото вкара Кобрат Пулев. Опита се преди мъничко един много мощен десен прав да вкара. Неуспешно, но със всеки един удар Джордж Риас ще се изтощава. Той е доказал, че изключително корав боксер. За последно е бил отказан преди повече от 10 години, Мишо, от Хуан Карлос Гомес. Това също какво може да ни говори? Това е, пак казвам, всека една от тези срещи, той го изкачва с... Значи той има един, да го кажем, като един небостъргач пред Кобрат, който е една сграда, да кажем, с 10 етажа, а той е с 62 беше. Не? И 69. 69 мачи има Джордж Риас, да. От тях 56 победи. Така, във всяка една от тия срещи той е натрупал голяма част от това, което прави. И в този рунд, който мина, така проличава леко една нервност, виждам в така Кобрат, която се надявам в този рунд вече да пуска повече удари, без да има тая сила. Тая сила да бъдат повече удари, без така да тръпка на нерви, която така я усеща. В петия рунд Кобрат Пулев продължава да се старае да пази далечна дистанция.
матчите общо в 8 рунда, така че официално вече сме преполовили този двубой. Много хубав гард има Джордж Риас, но той беше пробит сега. Работи добре лявата ръка на българина. И сега мощният десен прав. Една от запазените марки на Кобрата. Ляв десен. Да, да. Ето е точно е с тая бързина и с тая сила. Трябва да се да пуска ударите. И да бъдат ляв десен, ляв окше, ляв десен, ляв перка, десен, пак лява. В момента, в който наближават, те да го спират. Десен прав, десен на перкът. Да не го допуска толкова до него. Добър ляв прав кара сега Джордж Риас. Хубаво се движи Кобрат. Браво, избяга от въжетата. Не действа много разнообразно Джордж Риас, но пък за сметка на това много ефективно. Накъсва играта, кара съперника да не изглежда чак толкова добре, колкото би трябвало. Реално, абсолютно всички клинчове в този рунд са инициирани от Джордж Риас. Да, в този пети рунд така виждам по-спокойно играе Кобрат. Да, ето, който сега се опита пак да бие със силни удари. Размяна на малко бълти в този клинч. По-малко от минутка до края на петата част. Кобрат Пулев. С левия си прав държи на дистанция Джордж Риас. Сега се отказа от десния прав, по-скоро като финт. Сякаш започва да се уморява малко Джордж Риас. Не е толкова настъпателен, както беше в началото на срещата. Дава възможност на Кобрат Пулев по-дълго време да бъде на далечна дистанция. Има претенция Риас за натискане надолу, но бързинеца сам си е виновен. Много са ефективни тези десни апъркъти в тялото. Дясното круше също започна да влиза. Силен рунд за Кобрат. Трябва да има по 2-3 удара. 2-3, 2-3 и да го задържа. Особено ето вече в края на рунда, много добре. Ето лявото куше имаме, че пак едно пропускане. Но е, това е неговата игра. Вече преполовихме, влизаме в вече втората част на тези 8 рунда. И ти, ако беше на място на Георг Брамовски, какъв щеше да бъде с едно или две изречения съвета, който му дадеш основните неща, които трябва да прави? Ти ги спомена вече на няколко пъти, но вече се усеща като че, че Джордж Риас започва да се измаря. Да. В началото беше по-спокоен. Накрая пропусна едно-две крушета, които веднага си нагласи точно място дясната ръка, да не пропуска оттам. Да, колкото повече удари пуска, повече блокира играта и трябва да прави по-неуверен противника. По-добре изглежда вече в началото на шестия рунд. И за да бъде още по-убедителен, не трябва да го допуска близко до себе си, да не се сили с дясната ръка, с единични удари. Добре блокира, защото с такъв противник, така неудобен, това е като вариант, не е лош за такъв пик, да го кажа. Използва основно своята лява ръка Джордж Риас. Не случайно при клинчовата вече Кобра се старае да я прихваща. Не е лош ляв прав сега. Десна пръкът връща Кобрат Пулев. Усети и Кобрата, че тази лява ръка на Риас може да му създаде проблеми. Значи аз това, което казах в началото, с тия влизания той се старае, когато приемно неговия противник или всяко брат, както пуска, ако пусне ляв десен, да влезе и да направи отклон и да направи ляво, дясно круше. И с това да търси да направи развръзка на матч. Това е така, това, което виждам като идея. Това вариант на
блокиране на играта му, вървенето, след като Кубрат си пусне ударите. Игра ляв, прав, десен апъркът, ляво, ляв, прав, дясно куше. Пореден пропуск на Кобрата, този път с лявото круше на Джордж Ариас. Да. Забрави да прихване ръката Кубрат Пулев. Няколко станаха от началото на матча тези моменти, но това е шанса на бразилеца. Той друга игра няма. Но при положение, че е гледал на няколко пъти матча с Кличко, че оттам пропуска лявото круше и когато си спомняме матча с Кличко, че това ляво круше, дясната ръка не беше на място и влезе. Затова виждаме колко пъти пуска това ляво круше и търси развръзка точно от тази страна. Пак в един момент да търси тази изненада. Това влиза, отклон ляво круше. Аз с едно дясно круше не съм видял до момента да... 30 секунди до края на рунда остават. Безброен клинч, който виждаме. И отново Джордж Ариас е човекът, който се опитва по този начин да се приближи до Кобрата. Опасно дясно круше. Браво на българина. Сега и левите прави вършат работа. Апъркът в тялото на Джордж Ариас. Дясно круше. Много мощно попадение. Още един десен прав сега в главата на Джордж Ариас. Вдигна оборотите българина. И сега една глава вкара Джордж Ариас точно с гонга. Силен завърчик на тази част. Да. Един много добър рунд. Шести рунд. Това е Кубрат. Смятам, че видя слабите страни на противника. Прави това, което е нужно на ринга и го прави по най-добрия начин за да пусне ударите и да не получава удари и да блокира играта на противника. Ето е тази прекрасна серия точно в края на рунда. Да, Три поредни десни прави, вкарани в главата на Джордж Ариас. Позабавя малко темпото, 41 годишния ветеран. Виждате го как диша. Нормално от това да се възползва българина, който е и по-свеж, и по-млад, по-малко мачо има и разбира се повече хъси желание да върви нагоре. Да. Ето един предпоследен рунд, в който да видим точно какво ще направи в този рунд, защото не остана много. Два рунда има до края на матча. Почна по-дълбоки отклоните да прави в ляво и в дясно. Значи, аз обикновено това го наблюдавам, че това е едно преспиване. Прави тези отклони, движения, ескиважи, докато в един момент направи едно резко по-бързо влизане, за да направи вариант, в който да пласира по най-добрия начин това, което може да прави, тези крушета, с които има тези нокаути. Много хубаво дясно круше на Кубрат Пулев. Между другото, предпоследния рунд винаги е бил най-силният на Кобрата. Именно в него той победи Александър Устинов. Победи Александър Димитренко. Дали сега няма тази тенденция да продължи? Все по-трудно става на Джордж Ариас да се приближава до Кобрата. Вижда се разликата между двамата, точно тук вече, в средата на матча. Спокоен, наблюдаваш вътре в матча, гледа. И не изпуска в даден момент, което трябва да направи да пусне удара и да блокира играта. Не трябва да бъде и близо до въжетата българина, защото там се ограничава неговото движение. Ето виждате тук колко е трудно на Джордж Ариас да го стигне, когато Кобрат има пространство за себе си и в страни от себе си. Поредно круше, което пласира Джордж Ариас от клинча. Изобщо не е за подценяване бразилеца, но Кобрат Пулев го надиграва до момента. Точно попадение. Лявото круше избухна на Джордж Ариас. Кобрата му връща дясно круше в главата. Минутка до края на седмия рунд. Отново се екзалтираха българските фенове. Йорк Милки се намесва в момента. Добре се движи Кобрат. Държи центъра на ринга. Когато стигне до въжета, пак се завърта.
с гръб към центъра. Ето виждаме в последната минута и с повече удари. Не трябва да забравяме все пак, че и 11 месеца е бил извън ринга българина. Това определено си оказва влияние. Прекрасен напрекът на кобрата. Успява да сменя обсега горе-долу, търси навсякъде. Опитва се да действа разнообразно, но е изключително трудно срещу толкова нечист боксьор. И което е така важно, не рискува. Не рискува, когато не е сигурен, че може да пусне удар. Директно блокира играта, завърта, държи центъра. По най-добрия начин изиграва това, което е всеки един от тези рундове. Особено ето този предпоследния рунд. Допусна две леви крушета в тази част кобрата. Може би дори и три. Значи във всеки един от тези рундове има по едно пропуснато така круше. По едно пропуснато, така, да го кажа по едно. Може да се помисли още повече в защитата от ляво круше, да стои дясна ръка на правилното място, да не се движи толкова. Някое друго движение, което да хваща и да връща с ляво круше и ляв прав, дясна ръка. Е, по-добре стои от предишния път. Да. Начало на 8-я рунд. Кобрата сега се опитва да накара Джордж Риас да тръгне назад малко, но бразилецът вместо това сякаш си ядоса тръгна нещо да обяснява и получи забележка от рефера. Хубави отклони на Джордж Риас. Удари в тялото, пласира бразилеца при този клинч. Прекрасен десен прав на Кубрат Пулев. Лявото круше на Риас работи, както и ударите в тялото. Нова забележка към Джордж Риас за тези удари в тялото. Съгласен е за това да си държи главата, поне на думи Джордж Риас вдигната, но виждате как отново влиза. Кобрата задържа бразилеца. Не слуша командата да отстъпи крачка назад Джордж Риас. Крушета и апъркът и пуска бразилеца. Натисна надолу Кубрат Пулев своя съперник. Ще завърши ли силно Кубрат Пулев? Много силен десен прав в главата на Джордж Риас. Минута и 20 до края на матча. Точен апъркът в тялото. Сега и дясно круше. Кобрата също държи в тези моменти и иска да ограничи възможността на Риас да направи нещо, когато скъси дистанцията. Много е бесен Йорк Милки. Те се прави в главата на Риас. Върна ляво круше Джордж Риас. Не се получи първото круше на кобрата, но второто бе точно. Риас отвърна с две глави. Бърдичката на кобрата. Неточен десен прав, след това неточно ляво круше на българина. Здрава борба. Това определено не е най-добрия матч на Кубрат Пулев. Той може много повече, но и съперника е, както се казва на жаргон, доста крив. Ляво круше в главата на Джордж Риас. Ляв прав връща бразилеца. Много точен ляв прав на Джордж Риас за края на рунда. Поздравяват се двамата. Хубав матч направиха за лита бразилеца. Гледат се нещо. Ето това беше дъщерята на Джордж Риас. Ракел.
Сега трябва да изчакаме и официалното решение на съдиите. 7-1 рунда в моята карта в полза на Кубрат Пулев. Имаше моменти, в които Ариас успяваше доста добре да пробива защитата на българина. И отново, както и в матч с Владимир Кличко, Кобрата допускаше много чисти леви крушета. Разбира се, една голяма част от тях бяха при клинч, когато е много трудно да се защитиш, освен ако не прищипаш ръката на съперника. Ето, това беше и отговора на Кобрата. Тежки десни прави. Силен, казва Джордж Ариас на Кобрата. Сблъскаха си голите двамата, казаха си нещо. Явно, че им си играше още. Тервел Пулев до брат си, подкрепи го както винаги. В този матч няма заложена титула. Поздравяват се отново двамата. Трябва да свали ръкавиците си Джордж Ариас. Не, всъщност това ще стане малко по-късно, може би. Време да чуем и официалното решение на съдиите. Дали ще каже точките? Mit 13-0 Punktrichterstimmen eindeutig und Sieger dieses Schwergewichtskampf aus der blauen Ecke. 3-0 съдийски гласа, не са съобщени точките. Победа за Кобрата, 21-ва в неговата кариера от 22 матча. 11 от победите са с нокаут. Много корав противник имаше тази вечер. Джордж Ариас, старо куче, което знае как да играе мръсно. Кобрат го поздрави. А сега отива да поздрави и щаба на южноамериканци. Ние, скъпи приятели, ще се пренесеме в студиото заедно с Емил Здравков и Михаил Таков, за да поговорим малко за завръщането на Кубрат Пулев отново на ринга 11 месеца след матч с Владимир Кличко. След силното начало на сезона за Монтана последва спад. И сега футболистите на Фарерио Спасов са опасно близо до зоната на изпадащите. Предстои сблъсък срещу